Айде да видим как е нашата бъдеща мама. Така като гледам, не е пипнала храната, не е ставала. Аз съм донесъл, ходих днеска до ветеринара. Това с принцовката е някакъв препарат, който да й накапя на врата, да й отърви от кокошинките, защото иначе може да не успее да издупи яйцата. Ти ще ми дадеш ли сега да ти сложа и тук зад вратлето? Я да видим как ще направим. Дали ще може едновременно и да снимаме и да ти го сложим това. Значи със сигурност може да се обмажем. Това е гарантирано. Така, добре. Дано да има ефект. Храна си имаш, вода си имаш, ще те проверим утре. Чао, чао.